Хоризонт. Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Платена форма. Добър ден на слушателите на Хоризонт и по-специално на онези от тях, които се вълнуват от предстоящите избори за 45-я български парламент. По силата на споразумението между Българското национално радио и политическите партии и коалиции, регистрирани в участие за изборите на 4 април, всяка неделя от 11 до 12 часа е времето за лидерски дебат и платена форма. Днес ще се справим за много по-кратко време, защото единствено господин Минчо Христов от политическа партия Движение на непартийните кандидати заяви желание да общува с избирателите си чрез ефира на програма Хоризонт. Темата на разговора ни е социалната политика, образованието, здравеопазването, екологията и културата. Вероятно няма да ни стигнат 5 минути, с които разполагаме, затова оставям господин Минчо Христов да избере с какво да започнем. Добре дошли! Здравейте! Съжалявам, че никой не е поискал да се срещнем във вашето студио. Може би с това да се представя. Аз съм Минчо Христов и представлявам движението на непартийните кандидати. Така ще бъде записано в бюлетината с номер 20. Ние сме уникално движение, защото се изправяме срещу политическото статукво. Характерното и уникалното при нас е, че ние нямаме партийни началници. Нямаме дори председател. Излизаме с името и с лицето си. Например, при нас с Стела Банкова, професор Нина Дюгерова, Славчо Велков, Зорница Илиева, международния наблюдател, генерал Радослав Пешлевски от последния шеф на трудови войски, които са съградили, може би, половин България. Бойко Никифоров, Бойко Маденов и още доцент Огнян Боюклиев от БАН. И още много, много, много други хора, с които искаме да разчупим партийния модел, който всички ние знаем и виждаме докъде ни е довел. Иначе, основните проблеми, социални проблеми, това са мизерните доходи на хората. Изключително мизерните и изключително ниските заплати, пенсии, недостъпното здравеопазване, геноцида, който се извършва в българското здравеопазване, грабежа на монополите, това сме го записали в нашата програма, ток, вода, парно, банки, застрахователи, ако щете и реките на частните съдебни изпълнители, колекторските фирми. За всички тези неща аз лично съм внасил закони в 40-то събрание, така че не излизам с нещо ново. Новото е, че вече сме обединени и сме много. И се надявам, и съм сигурен, че ще успеем, защото вече някои социологически, независими социологически агенции ни дават твърдо над 5%. Добре, но понеже сега е предизборната кампания, винаги е била времето на големите обещания. Чухме и много конкретни числа да се обещават, като минимални пенсии и заплати. Вие как можете да се преборите с подобни обещания и да убедите нашите слушатели, ваши избиратели, че предлагате добра социална политика и не толкова добра на думи, колкото възможно в реалния живот? Ами, вижте, винаги възникна въпроса откъде се вземат парите. Аз съм го казвал, примерно, за да се увеличат пенсиите двойно, могат да се вземат пари от кражбите на ДДС по 3 милиарда на година. От акцизи са 1,5 милиарда кражби, от износа на българското злато някъде около 3 милиарда се краде, според професор Гергелчев, той лично ми го е казвал, заради 2 американски централи, например, и шепа фотоволтаици, всички ние българските граждани надплащаме в сметките си за ток 1,5 милиарда всяка година. Няма да говоря за кражбата от обществени поръчки, 7-8 милиарда, партийните субсидии,
където партиите са излапали над 500 милиона, половин милиард. Вие ще взимате ли оттам партийна субсидия, ако влезете в Народното събрание, или ще се ограничите с това, което референдума посочи лев на глас? Значи, вижте, първия закон, който ние ще внесем, и ние сме го внасили с Тела Банкова, е за пълно премахване на партийната субсидия. Нито един лев. Пълно премахване на партийната субсидия, но искам да ви кажа за парите. Пари в България има, въпросът е, че те се крадат. И първо, нали, необходимо е да се внесе една проста промяна, коефициента за прослужено време за пенсионерите да бъде 1,5. Това също сме го внасили 2006 година. Автоматично пенсиите ще скочат заедно с усъвременяването двойно. Просто не е редно една Македония, една Сърбия, които дори не са членки на Европейския съюз, да имат по-високи минимални пенсии, то значително по-високи от българските, да не говорим за Румъния, където те са два пъти по-високи. Колко време ще ви трябва, за да преодолеете тези дисбаланси? Това зависи от това какво решат хората. Ако те ни дадат мнозинство, ние ще го направим веднага. Ако не, ние ще бъдем един коректив на политическите партии и ще изнасяме техните далавери. Например, нека да ви кажа последния криминален закон, който прие последния парламент, това беше закона за паспортизацията. Няколко милиарда лева... На сградите. Няколко милиарда лева ще бъдат откраднати от българските граждани за едни фърчащи бележки. Паспорта на сградите, това е АК-16, аз винаги съм ви го казвал. Остават ни 10 секунди, затова предлагам да се обърнете в тези последни секунди на нашия разговор към избирателите и да ги ориентирате къде да ви търсят в интегралната бюлетина. Ние сме от движението на непартийните кандидати, така ще бъде изписано с номер 20. Ако някой реши, той ще ни намери лесно, но призовавам хората да излезат и да гласуват за когото благодаря искат, ви, но да гласуват. Масово гласуване, това е рецептата за правилния избор на 4 април. Призова в рамките на нашия платен диспут по програма Хоризонт господин Минчо Христов от партията на движение на непартийните кандидати с номер 20 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове са престъпления.